Захарта някога беше подправка. Преди 100 години хората използваха захарта като подправка. Малко, по повод, не всеки ден. Сладостта идваше от плода, от меда или просто от времето. Днес захарта се крие навсякъде, в хляба, в сосовете, дори в супата. Тези печени ябълки са напомняне за десертите от миналото. Топли, прости и точно толкова, колкото трябва сладки. Тази вид сладост ни се струва позната, нещо, което сме опитвали като деца, преди храната да стане сложна. Може би за това днес ни се струва толкова успокояваща. Понякога най-простите неща са тези, към които се връщаме отново и отново. Може би не трябва да спираме със сладкото, просто трябва да го преоткрием. Последвайте ме за още рецепти и факти за храната.